И здравейте, пичове, аз съм Симейски и в днешното видео ще играем пак Fortnite. Както ви обещах, днес на следващия ден от миналото клипче ще има още едно клипче. Както ви обещах. Падаме Tilted, защото е Tilted и просто прекалено хубав град, няма как. Ще се опитам пак да спечеля играта, обаче да, понякога има и такива, които ние принципно ги наричаме PlayStation. Тези ги наричаме нубов. Не знам дали в миналото клипче ви казах, но това нещо, което ми показва крачки и такива неща, това е принципно е за глухи. Обаче много помага и на обикновени играчи като нас. Така като стане много мраза, ама... Принципно не обичам много да ставам харас, защото виждате ли много пречи. Обаче... такива като този колко мразя. Видяхте ли го? Принципно PlayStation-ите не са добри от близко с помпа, защото ейма им не е толкова добър от близо. Обаче отдалече, ако се бие компютър и PlayStation със сигурност ще победи. Мога да едитна. Това ми е втората игра за деня и още не съм много загрял, но ще се опитам да направя интересна игра. Ако не ме убият до тогава. Строим 90-ки. Радваме се на Tilted колко е прекрасен. И онзи някак си ме оцели. Той отива за пратката сигурно. Ето виждате ли, в момента разбирам точно къде е. А той е тук. Чакаме го да едитне. Стреляме и той избяга. С този лист мога и аз да избягам. Но аз по-скоро ще се преместя някъде. Примерно към тези сгради. Тук е по-спокойно обикновено, не скачат чак толкова много хора като в уния там сгради. Като цяло не скочиха много хора в Tilted тая игра. И не знам дали сте забелязали, но има 50 човека и някак си вече има пратки на две места. Не че нещо, ама преди не беше ли да остават много малко хора и тогава да има пратки. И аз естествено, че ще си набия full damage, но... Какво? Този ще се опита да ме бие. Аз с нетърпение го чакам.
Дали се изплашил според вас? Аз не мисля. Да, не взе хая. А като има търс пърст е най-гадно. Аз нямам много материал. И както винаги, някой ще дойде да ви тушотне. И да, сега идва и втората игра. Дай да го видим дали ще умре. Той не беше много силен, просто понякога им връзва да набият някакъв определен демидж. Ето, виждате ли? Ако беше добър, или поне малко по-добър, щеше да види, че над него има таван и няма на къде да отиде. Утре може и да има влог, може и да няма. Не се знае. Обаче сигурно ще има и на 80% съм сигурен, че ще има Fortnite клипче. Искам да напишете в коментарите този скин Smash or Pass. Не, базикам се. Харесва ли ви скина просто? И да. То там за първи път да го виждам. Къде да скочим? Няма да скочим тюто този път, защото няма да скочат толкова много хора. Смятам да скочим салки. Не. Вижте каква е тактиката. Това е другата тактика. Ако буса е малко по-далеч от тютът, няма смисъл в тютът да падате. Падате на острова за малко. Взимате примерно един или два честа. Обаче ако ви вземате честа по този начин в началото, може би ще умрете. Затова бягате. Обаче аз не съм от хората, които обичат да бягат и да. И естествено, че ще ме убие. Понякога се случват такива неща. Смятам този клип да е малко по-дълъг, защото не бях качвал от 2-3 месеца. Затова няма лошо да е по-дълъг клипа, мисля. Днес може да има клип на много интересна, така да се каже, игра, която е вид волейбол. Обаче с едни хилови ръчички, които е много интересна игра. Видях я от някакъв човек в YouTube. Напълно безплатно е, може и вие да се свалите. Ще качвам скоро поредица на Assassin's Creed United, или не съм сигурен точно как се казваше. Обаче мисля, че е Assassin's Creed в Стара Франция или нещо такова. И да, надявам се клиповете да ви харесват. Смятам да има подобрения в канала ми. Ако някой знае как искам помощ от вас. Ако някой знае как мога да се добавя биото на Инстаграма, да ми напише в коментарите, защото не съм много сигурен, че знам. И този път скачат много хора.
Никой не е скочил клоката, вара. Правиме така и той е мъртъв. Ето, казах ви. Просто е толкова по-хубаво да убиете някой с бомба. Някак си по-релаксиращо е. Принципно направих един много смотан апдейт, който светят снайперите, защото нали Fortnite трябва да копират от всички игри. И копираха от Call of Duty. Да, Warzone мисля. И да, и сега снайперите светят и не са много добри. Бият демидж обаче, ако светкаш като коредна ЛХ, едва ли лесно ще убиеш някой. Сложи някакъв от лошите. Чакайте малко, че си избърза копче. И как го направи този номер? И да, като цяло всички ютубъри принципно ви лъжат. Направих win от първия път, ма той е играл вече 5 часа. Това аз ще ви покажа. Ще ви покажа как губа. Ако спечелим, ще видим. Не се знае. Може и сега да спечеля за секунда. Обаче за този матч имам цел. Трябва да убия някой с клингари или с някакъв вид бомба. И после да му танцувам един танц. Много специален. Посветен е на много известен тиктокър и мисля, че и ютубър. Не съм много сигурен как му се произнася името. Мисля, че е Каби Лейн. И да. Пак падаме. Не, този път ще скочим с салти. Защото тилтът понякога писва. Скачат понякога прекалено много хора и не можеш да се починеш. Някои хора първо скачат на тези острови. Какви острови бе? На тази планина, за да вземат оръжие и да бият хората в града. Обаче пък аз скачам, за да не ми го направят върху мене. Да. Сложно е да се обясни. И сега като имаме някакви оръжия, може да почваме да ги убиваме. Тук има човек. Намерих го. Исках да построя стена, обаче не бях видял, че има такова. И да, тук може да завърши лошо. Да, понякога има и такива екземпляри. Аз горе-долу съм запомнил честовете във всеки град, затова ги знам повечето. И да. Сега отиваме да убием още хора. Видяхте ли го този? О, той ще му уби.
тази игра за малко да умра още в началото. Те ябълки доста сложно се оцелват, обаче пак ще ме хилнат малко. Кой ме стреля, бе? Поне съм жив. Трябва да се радваме понякога и на малките неща. Оставаме тук. И сега отиваме горе да се пробваме оня да го убием. Това е много досадно принципно така да си качваш 50 етажа нагоре. Въпросът е този къде избяга. Аз лично не го виждам. За това ще лутна тази бензостанция, ще видя и къщата. И ако няма никой, ще се запътя към тилтата. О, някой идва. Тази помпа също е доста хубава, обаче понякога не бием никакъв демидж. О, този е мъртъв. Добре, не е мъртъв. Принципно не трябва така да се мята бомба, ама... Той що ме решил така да ми мята бомба? Да си хилнали за 20 сметките? Не. И отиваме към тилтът. И както ви казах, си изпълних предизвикателство. Да убия някой с бомби. Не знам защо, но добавиха от новите неща спайдерменките в играта. Ако сте играли от Chapter 3, май трябва да знаете, че тук има едни спайдермени. Мисля, не трябва да знаете, че тук има спайдерменки, а трябва да знаете какво са спайдерменки. И хора, не знам защо на последното клипче резолюцията беше на 360p, въпреки че аз я слагам на 1080 даже. Много поп се получи. Както ви казах, понякога тази помпа бие малко. И този, ако ме беше убил, щеше да ми е доста тъпо. Има болт, който доста ще е съветка, като се насоча някой с него, обаче е снайпер и може да не ме видят, тъй че да. О, хора! Това не знам как се направи на клип. Виждате ли този гном? Виждате, на другите стени няма. Това е много рядко. Една стотна е да ти се падне само на каменна стена може да се падне.
На нищо друго каменно не може да се падне или като цяло друг материал. Само на каменна стена. О, сега се изкушавам. Много ще игра с тази помпа. Двуцевката не прощава. И го пропуснах. Сега да го видим този преди да ме убие. Този е доста нагъл. И като всеки нагъл човек си получи заслуженото. Обаче идва още един екземпляр. О, този е някак от добрите. Обаче аз е по-добре да се махам. И да, това е лошото на тези спайдерменки, че ако те оцелят, ти взима fall damage. Ако мога някак си да ги оцелят с снайпера, ще е хубаво. Аз не исках да избягам, просто ми дойдоха много. И как ме уби? И хора, това беше от клипа. Аз бях